Timo ispunjava, Timo kao Jane. Evo, ave, Emčo, Emčo, evo ona stane. Kao Jane, davaj, kao Jane! Bravo, Timo, ti si. Ajde, Steja. Go!
Thank you.
Italija se kašte što ti sve. Evo je bote, da je Danije bote. Jasno ne? Gdje je naša? Majša se sve tu. Gdje je naša? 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 Gdje je камерата е една снимка. Ajde, vem čove!
Я, Емо, закъсняваш там да биеш момченце. Забуди се! Хайде! Ето го кой я! А сега е на... Айде, бе, као, Яне! Ставай топката, бе, човек! Викторе, Вики! Дай отвори на пъча! Yeah.
Иди Вижте, ти е дълз мисто. Трояне, седя в първа града, тя се обърта. Ево, стойте! Велики! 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 Браво, Марти! Дай, Дани! Там, да, а то дигат, ама не, ама. Ей, Вано! Бягай там далече! Бягай далече, вие го фанеш, бе! Постой, спаняш ти! Браво, си ми надай!
Търпеливо, търпеливо, търпеливо! Дани, айде, Дани! Колко е резултата? Ама и при нас, и при нас така. Айде, Ники, Ники! Ники, айде бе! Ай, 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 ай
губа, губа. Имате ти корнер? Ма той, до корнер имаш папа е. Ники. Ами не, не дайте, снима, снима камера. И така е за нас. От една страна ми го това. Нищо не се види. Ама наши ли? Не, не, тези. Там нашите. А те ки играят? Аре си ерде. Нека ги качвате. Ютуб. Ние ще играем ли с вас? А не, вие сте в ние сме... Петката ми е дъщеря, тя 2012 година. Браво. Ние сме играли също така химомичето, не е да. Да. Не се сега, нямаше как се сравнява с момчетата му. Е, няма. Какво ти казах? Какво ти казах? Тук ела, Варо. Тук ела. Чакаш. Ела, ме, Вики. Гошо! Опа, добре, бате, взима я. Викторе! Синьо е фала, бе! Синьо е, Варо! Вики! Кой са? Дойане, бидай! Еди, бъди, бъди, бъди! Еди, бъди, бъди, бъди! Еди, бъди, бъди, бъди! Еди, бъди, бъди, бъди! Ти топката, бе, от човече.
Вано иде на сам, по пивото. Кауяне, стигни се, Кауяне! Миша! Кво ти казах на тебе, бе, човек? Кво ти казах на тебе? Дай, Викторе! Дай! Vamos,
Та ми ще свърши, мачи ще спъртаме. Нас ще ме духа главите. Ники, изпълнявай ти, Ники! Гриша! Гриша! Той ще изпълни, бягай на там! Оля, бегай горе! Филипе, бягай горе! Кво са? Аз няма. Иване, първи! Сака! Ето го, Виктор! Thank you.
Викторе, излез напред, бе, човек, бе! Браво! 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 Този цял тук, там тебе! Емо! Ева, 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 спи тук, бързо! Кауяне! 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 Вътре ще е кау фърди, бе! Седи си починава! Седи си починава! Ето тук, ела си седи си починава! Давам тая.
Докторе, мерси, третя. Последен матч ли ти е? Е, това е. Да. Влади, я една, атака, с ръкавиците. Браво, Васка! Браво, Васка! Браво, Васка! Браво!
Thank you.
там зона, бързо! Mira, right.